Ти ме удари, бе, човек. Удари ме. Да. Ти вече си признал веднъж. Какво правиш тук сега? Какво правиш тук? Ето, снимах. Къде отиваш сега? Защо? Ще ме пребиеш ли? Пред друг магазин ли снимаш? На всички съм питал, нямаш право да стоиш пред магазините. Кмета е пуснал такова. Добре, не премести се. Подлеза не трябва да пиеш, бе. Брат, искаш ли да ядем? Искаш ли да ядем? Искаш ли да ядем? Ето сега отивам. Отивай на майка си, отпуска пуска. Разбираш? Не. Идаме за стена, ще губим. Не ти пука. Ами добре, и мен не ми пука. И мен не ми пука. Аз няма всеки ден тук да минавам и да трепера дали ще ме нападаш или не. И кмета, и по телевизията даваха, и кмета беше закован. И пак сте тук, и пак ме нападате, пиете. Снимам те, защото правиш престъпление. Престъпление. А защото нямаш право да стоиш пред магазина, това е частна собственост. Ама ти не си обаз, бе, човек. Ще се обадиш, ще дойде да ви приберат. На тебе ти казват, на тебе ти говорят. Не се заяждай. Не се заяждам, аз отивам в полицията. Оттук те заснеха, че се заяждаш. Аз те заснех, че ти ме обудриш. Чакам да излезеш от подлеза и ще спра да снимаш. Чакам да излезеш от подлеза. Не ти е мястото. Сега пак ли ще ме кони? Защото ме биеш. Чакам да излезеш от подлеза. Ами аз това искам, да те снимат и тебе, да видя, че аз не те нападам, само те моля да се махнеш. Добре, камерите, ела тук полицията. Ти ме нападна, съжалявам. Добре, нали казваш, че има камери, айде. Да, ето едната. Айде отиваме в полицията, айде идвай с мен до полицията. Айде идвай с мен до полицията. Брат, не се заяждай с мен. Моля. Не мога да не се заяждам, ти ме нападаш. Аз съм принуден. Принуден съм. Не мога всеки ден като да те виждам и да пера. Само на мене. И на хората, които им правиш проблем пред магазините, като стоиш и им правиш буклук. Аля? Защо след тебе всеки ден виждам буклуци и се оплакват от хората от тебе? Те те познават, видяхте. Снимката ти показах. Няма да се заяждам, ако не спреш. Не мога всеки ден тук да минавам и да се страхувам от тебе. Като не иска, тук не е място да се напиваш като свиня. Напусни, ако обичаш. Като не можеш да пиеш, напусни се. Не се заяждам, съвсем сериозно говоря. Чакам да напуснеш или да ходя до полицията. И кмета писа, и по телевизията ви даваха. Не знаеш, че нещо, което ще се стане. Хубаво, ще разбера. Не се заяждай. Разбрах, няма да се заяждам. Добре, и аз още една камера. Хайде сега напусни, не ти е мястото тук да се напиваш. Ти ли ще ми кажеш? Не, просто те моля, просто ти казвам. Нищо не съм си направил, не ме снимай. Как да не си? Удари ме и видя това и ме пръсна с това. Те уляха, ама това е... Ама преди това и ме удари. Добре, сега ще си тръгнеш ли и ще спра да снимам? Не ти е мястото тук. Добре. Какво добре? Пак ли ще ме удриш? Снимам, продължавам да снимам. Ами ако искаш да пиеш, не е мястото тук. Нарушаваш правилника за вътрешния ред. Добре, нямам. Да, питал съм я. Познавам я. Не ти е разрешила да стоиш. Питал съм ги. Снимаме, не ме снимай. Какво? Как да докажа, че ме нападаш?
Не те нападат. Нали, Ти ме нападна. ми тогава отиваме до полицията. Хвърли са те 3 камъни. Добре, отиваме до полицията тогава, отиваме до полицията. Айде отидем. Идваме, човек. Добре, сега какво ще правим? Забележки, че съвсем да... Ама правите забележка собственичката на магазина. Аз съм я питал, каза ми точно този не съм му разрешил и му правя забележки. Чакам да напуснеш. Защото ми е разрешила собственичката. За това ти правя забележка. А защо ме нападаш, като ме билдраш и ме наливаш? Няма това право, че те прибия, ако Ще ме пребиеш? Това е още по-хубаво, че го заснех. Как ме заплашваш? ти ме заплашва. Как съм те заплашил? Какво съм ти казал, че ще те убия ли? Просто ти казах, че ще пусна сигнал до полицията. Много хора вече пуснаха. Ама не е там мястото. Не е там мястото. Там са ти забранили и на мен са ми забранили. Те плащат наем за тия магазини. И се казва, че не си им разрешили. А кой ги... никой не те задължава да ги чистиш. Те не са твои. И ти не си у вас. Това е публично място и мога да снимам, особено ако правиш нарушение на закона. Ти ме удари за пореден път, отивам пак до полицията. Какво? На мен собственичката ми е позволила да се пред всеки един магазин. Айде утре сутринта ще дойда и ще покажа видеото и ще питаме. Брат, не исках да се стига до там. Значи признаваш, че се стигна до там. Оляк се сбира, да. Не, удари ме с силен шамар. Не съм те ударил с сила. По видеото се видя, че ме засегна. То камерите гледат как се закача. Тогава да отидем при полицията, бе. Аз твърдя, че си ме нападнал. Аз ще отида и без тебе. По-добре, ела ти с мене. Отивам и без тебе. Без мен. И случай ще бъде прекратен. Какъв случай, бе? Казаха, че са говорили с тебе. И пак явно не са говорили достатъчно. Искаш ли да те изпратя до вас? Това заплаха за бой ли е? Отивам до полицията да я кажа. Какво е? Това да се почине, защото си преуморен. Психиката ти е натоварена. От тебе, защото ме удръш. А ти алкохолно състояние. 2 камерите сни. 3. Тогава отиваме да видят камерите как ме биеш. Как ме биеш. Да видят какво, защото